Ако ти изглеждаш така или познаваш някой, който изглежда така, да си поговорим. Този човек не е дебел. Кантара му показва нормално тегло. Дрехите му стоят добре. Лекаря му казва, че е окей. Но вижте корема. Това се нарича skinny fat. Слаб отвън, но пълен с мазнини отвътре. И е по-опасно, отколкото си мислите. Тази мазнина тук не е като мазнината по бедрата или ръцете. Това е висцерална мазнина. Тя обвива органите, черен дроб, бъбреци, сърце директно върху тях. И точно тя повишава риска от диабет, сърдечни проблеми и мастен черен дроб, без човека да изглежда болен. Най-лошото – диетите не я махат. Можеш да ядеш по-малко и пак да я имаш, защото проблема не е в калориите, проблема е в метаболизма. Ако тялото ти не разгражда мазнини ефективно, те отиват точно там, около органите. Затова е важно да подкрепиш метаболизма си отвътре. Не с поредната диета, а с нещо, което реално помага на тялото ти да се прочисти и да си върши работата. Препоръчваме ти ето тези продукти. Top Detox, Coffee Detox и за феновете на чая Tea Detox на Dr. Fox. Линк в биото.